Той ние вече май да приличахме на древни сега. На кое място си и виж на отшоп? Кой ви каза? Къде е бил някой от твоите войници, а? Тя и армията ни вече е ти видила. Кое място е в Димитри? Ти мълча. Точно се го чуди. Значи, стои на прага Аристотел и вика. Бабо Йото вика. Идите и на кулата. Защото демокрацията се е запътила към вас. Тя вика тръгна от Атина. Ама сумате време вика се лутай с тия вашите гори галилейски. Дето вика и пътищата ви буренясали и прибрите вашите дойди. Ти че не мога прибръкнал тука, бе? Ами, вика, пътищата ви вика буренясали, годлива тяло се са оградили, вика, вика не май да прескръпне. Зато и вика, ти сиди на кулата, и като я видиш ти, дигни бариерата да влезеш. Защото тя вика, като види подбирател, бяга. Кой? Кой? Демокрацията, кой? Те остави демокрацията. Кой кукурига? Как кой кукурига? Кой кукурига? Петела кукурига? Опа, петелка. Бабо Йосо! Те го петел. Не петел, петли. Тя каза, като изкукурига на първи така. Какви петли, бе? Какви петли? И кукошки тук има, така ли? Какви кукошки, бе? Какви кукошки, бе? И петли и кукошки, аз сега бях 5 години ни петелна и кукошки не съм виждала, не съм чувала. Него тебе призна си бе и кукошки. Абе, че не си виждала, не си, ама за чуването сама си го казва. Аз не съм ви минал в злоб. Та петли ще укрила, Укрила? Що си укрила, петела? Абе, то така. Петли, кошки, бе. То така се казва. Айде, да ми кажеш. Оп! Не е така, Муртак. Баба Йоса е съвестен гражданин и знае своите задължения към отечеството. Кажи ми, бабо Йосо, какво е казал по този въпрос? Кой? Какво е казал дяконът? Кой? Абе, какво е казал по това повод апостолът на свободата, бе? Казале, и за българина, и за турчина, и за еврейна и прочие, равнищите да е. Тука бе, прочие. Ела ми кажи, какво щело да бъде еднакво за всички бе. Първена, пани си златото зъбче бе, брато. И си ще ги избия. Причигяне ще ти изкарам, има. Мама, има ли? Остави малцинството, Муртак. Какво е казал по този въпрос дяконът на свободата Васил Мустафов? Левски, бабо Йосо. Ако имаш два петела, дай един на ближие. Това Исус Христос го е казал. Да мълчи ти ми, Левски е казал нещо повече по този въпрос. Ако имаш един петел, дай го на властта. Браво, Муртак! Ти далече ще стигнеш? Браво! Да, дай го на властта, бабо Йосо. Властта и снемог. Властта се чуди как да върже двата края. Властта не спи ни ден, ни нощ. Сега, ден ли е? Нощ е? Не знам. Но ние не спим и мислим само за едно. Как да осигурим по-големо благоденствие на народа? А същия този народец държи своята любима власт. Гласа! Да, ама ви май ядете, Шпионираме, значи, Муртак? Какви са твоите обязаности, Муртак, да ни пазиш или да не ни пазиш? Кажи, какви са? Дедо, знам, че има нос. Върви да учи засушено орище, червени черен пите. Аз не съм знал, че ти си бил толкова прост. Да не знаеш, че всеки човек има нос. По-чисти го створение, прост нос. Да, Бликно нищо не било в поезията. Така, избликна ми отвътре. Подари го на дъскариците. Кое? Какво е? Тяко не ми дае, питам те, пазиш ли ни или не ни пазиш, бе? Умръде, Вие само елете и вие аз пази. Или ще се сменяме, или... Или какво? Опа! Или какво? Полковник! Патрон, строй се! Първата да ми блок, втората отдельно блок, третата брутално! Слизкаме трябва да ради видовете на ести ракетна батарея! Ракетната е оставила.
изляза пред народа и ще извикам... Какво ще извикаш, викане? Народе! Те само ядете тия, бе! Ти не ядеш ли, бе? Не ядеш ли, бе? А? Явно по-малко. Мурсак тича насам, мурсак тича насам. Като натичам само гласа и кока. Ти като каза тича и да се сека. Я тича и при народа. Да разузнаеш, народа чувал ли е за демокрация? Виждал ли е? Услушва ли се и прочие. Айдо? Божичко, ами, това да не е Корделия. Каква Корделия? До кога, бе? До кога, бе? Преди малко Аристотел, сега Корделия. Като кога ще ни балноса тази светла памет? Браво, слепе, ети толкова се е, се плачеш като свинско черво. Водата ми столи. Слепа, баба да ми речеш. Нещастна ли Корделия? Мъртва! Издряжена! Изиската на надеждичка! Наспаня остана с майка! Небесничка за празниците лица и за подобно! Герба само дечак на гръцко на клас! Съзнана забледана съм в тая мъртва пуста! На кога ни остави старите се? Където всякакви люди да ги затворят, да не гледат те в своите желания. Да ослепени, да Каква трагедия! Корделио, аз съм виновен за всичко. Аз ти казах къде те крие Германа. Какво ти направи, че масово си го издаде при идиот така? Каквото му направиха, руки ко, брат! Господа ли убие, да дам всичките да ги убие! Обаче, Господ не ни убива. Скъпа наша овцо, ти, която си пример на покорство, на покаяние, ти, която си готова да се жертваш за народа си живо олицетворение, както образно го е казал поетът Стефан Цанев, на нашия кротък и трудолюбив народец. Трудно е да се каже, че е живо. Кое? Олицетворение. Аз маницата ти на тебе не доиска, бе. И дай си кайската за брат, не в мътето. В атомските пещери, там пиши история новобългарска. Гордо се черен. Прости ни, Корделио, вечна ти памет. Всички на колене. Иван Асенесов, свири траурния пролетарски марш. Нищо чу. Кой е, бе? Народ. Ти попитай. Какво го попита? Да си виждал, вика му, тук е самотна някаква демокрация. Мълчи. Значи не е виждал. Друго какво го? А чувал ли си, вика му, нещо за някаква си демокрация? А той? Мълчи. Значи? Не е чувал. Друго по-засукано попитах. Вика му, поръчет, хубаво нещо ли е това демокрацията, бе? А той? Мълчи. Друго какво? Вика му, поръчет, лошо нещо ли е това демокрацията? А той? Мълчи. Значи? Значи да, лошо нещо е. Какъв лаконичен народ! С едното си мълчание казва всичко. А народът? Жени, как върви жътвата във восъчна зрялост? Жени. Жени мълчи, нали? Не мълчи. Не мълчи. Жени пее. Жени пее! Те робски песни! Ех, да ти е